Здравейте, приятели! Аз съм Creeper Face и днес ще направим един много голям чест опенинг, не чест опенинг, а пак опенинг на FIFA Mobile. Така, първо, като за начало искам да ви покажа моят отбор. Ето го, атаката ми е цялата в елит плеери, медифайлите почти. Ето това ми е медифайлата. Това ми е дефенса, който има два литлера. И така. Обещавам, че ще направим сега чест опенинг. Ето тези всички пакове. Сега ще ги отваряме пред вас. Така, започваме. Добре. Добре. Плеер пулпак. Добре. Просто не обичам да ми се падат бронз плеери. Просто наистина не обичам. Мисля, че и други не обичат да им се падат бронз плеери. Понеже това е най-нисък клас с играчи. Грифини. И доста бързо ги спаднахме. Не, че сме ги спаднали много ден. Паковете пак си доста... Добре, златен, това е добре. Златен е доста добре да изкараш от такъв пакет. Но ние тук сме да търсим елит плеери. Все пак това са най-добрите играчи в играта. Има шанс да ви се падне елит, но не е голям. Наистина не е голям. Искам да ми се падне елит плеер. Моля те, плиз. Хай. Елит. Стига, бе. Стига с тия бронз плеери. Стига. Плеер пулпак. Плиз, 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 плиз. Не. Нещо силвър плеера не е толкова лошо. Добре. Вече се паднаха на 20 пакчета, пакети. Така. Айде да е. Защо само бронз плеери? Чайте да видя само колко не остават. 18. Защото наистина доста... такива силвър токени използвах за тези пакетчета. Един силвър токен ви е един пак, едно пакетче. Добре, 15 пакетчета и оставаха, не са малко. Но не са и толкова много. Все пак. Аз много се надявам да ми се падне елит плеер, но дали ще се падне от тия 13 пакетчета. Добре. Тук вече остават доста малко пакети. Попе. Доста плеери ще вземем. Харт. И останаха вече 10 пак. Пакове. Мъкаха нещо там. Хайде, моля те да имам една елит плеер от тия, поне един елит, колко съм изхъбил. Такива и да има само един златен и 0 елит плеери. Това е много тъжно просто. Ако ми се падне, ако не ми се падне елит плеер просто, ще е невероятно гадно.
риторско. Така, плиз. Моля те, моля те, моля те. Стига да е. Окей. Отваряме поредния пакет. Стига. Само с тия бронз плеера. Така, хора, мисля, че няма да има тук елит плеер. Така мисля. Защото остават два пакетчета, които наистина има много малка възможност. Ето сега да е елит плеер. И да, нямаме елит плеер от всички тези тук и всички този пак опенинг. Нямаме един елит плеер. Аз очаквах поне един да е, но нали нищо. Вече, нали, свършило е. Няма нито един. Това е. Между другото ми се паднаха Арджен Рубен, Давид Вила, Пизи. Още доста хубави такива футболисти. Алекси Санчес, Хазард, Кавани, Мюлер, Махрес, Алтигор, Модесте, Гомеш, Класен, Давид Силва, Узил, Хави Пирието, Диара, Шоуни, Джерард, Стивен Джерард, Пиати, Кейта, Кетермон, Диар, Уент, Роузи, Фонтас, Велтман, Маршал, Сърна, Антонио и Едерс. Това ми е моя отбор. Така. И това беше от мен, аз съм GriperFace.